K15! Как ще ме нервира сега, супта ставена, сега ни ракия има, ни... Мори! Донеси ракия, мамо, айде да се напием, айде, донеси, мамо, айде. Море, пияндуро, не ти е срам си те пари попие и не ги свали. Слушай, на колко ти пияндуро, Мори? Я мислиш, не знам тия кармините от по 50 евра ги плачеш рабо. Я со разлог се шминка. Шо? Разлог. Да ти бида уба. Па я со разлог пиям. Да ми бидиш уба. Айде бега там, айде. Носи ракия. Тато? Доста. Па буйно комши, да каснем, а? Комши, и аз съм много изненаден, разбираш. Много ти фала, овак ще ме викна на ручок. Изгледа некой повод имате и аз па без поклон да овагам, разбираш. Това шо нещо славете вие изгледаш. Бе, комши, шо те гледам чудо. Дружили от комшия со повод ли трябва да оканаме? Шо сте нашто дома, тоа че рушаме? Абе, комшия е роднина, море. Имаш право, разбираш. Имаш право, разбираш. Да ме питам, аз гледам и децата от преска, казват, абе, вие, от ние сме малко по-традиционални дома, вие не ли се молете пред да почнете да ручате? Нема потреба шо да се молиме. Тато кажала ти мама најаво готвила. Тато! Нема ризик, комши, яди слободно. Фала, разбираш, това стварно ме изненади. Више до тебе, бе, айде, ойте таму, ти слободно гледай порниче, айде, оди. А ти шо ти рекол, до вечер да го направиш тоа, до 8 сат си казнат, нема ни збороење и да напишеш тоа шо ти рекол, айде. Бре. Го натера да напише 100 пати от тетрадката, мама е најубава от цела зграда. Израдувам вече. Аз па викам за друго караш, разбираш. Комши. Слушай една работа ти кажа. Те викта да си направиме, маме, това кака мажия. Значи очи. Много озбилен е моя от тебе. Кажи бе, комши, разбираш. Комши, без да се навредиш, ама не е убаво това ще го правиш, да ти кажа. Аман бе, комши, разбираш, шо бе? Сите приметили. Шо бе? Сите знаят. И аз се правя мутав. Ка нищо да не знам. Комши, кажу бе, разбираш, шо разбираш? Не е убаво, комши, пак ти кажу. Тебе, комши, разбираш. Тоа што го правиш ти со моята жена, што се плескате цело време, не е убаво. Сите знаат, ми кажуват, а јас во оправдувам, викам, не бе, так си живеат они близки си од сме комшии, ама не е фер така да правиш, да знаеш, кај на маш ти кажувам. Зошто го правиш тоа? Не ми е јасно. Зошто? Гледаме очи гледаме. И кажи ми. Абе, комши, разбираш. У очи гледаме. Абе, комши, разбираш. Аз това го правам... Абе, гледаме очи калафиш. Комши, сега ќе ти кажем, разбираш. Това го правам од радозналост, разбираш. Ако ти се верува, верува, ако не ти се верува, не верува, разбираш. Гледаш колко сме близки ние, разбираш. И аз ти близки. Радозналост. Аз ти сме близки, жените ни тук сме цело време заедно. Много ме интересираше да видам дали е твоята поарна укревета от моята, разбираш. От радозналост. Комши, бре. Ами ти не ме пита мене, я ще ти кажа, бре, комши. Ами, твоята е 5 пати поарна, слушай я, шо ти и яди слободно. K15!